Здравейте, казвам се Павлин. Искам да споделя моето чувство за приятното преживяване в Истанбул от EMN Health, Еми и Мехмет. Бяхме при тях на гости за процедури и мога да кажа само, че съм очарован от тяхното посрещане, отношение и не само това, но станахме много добри приятели, за което красноречиво говоря, че наесен ще отидем пак за процедури на моята жена и съответно и аз може би пак. Затова фактите говорят. Няма какво да споделя повече. Препоръчвам на всеки, който има нужда от разкрасяване, каквото и да е, да се обърне, да се обади на тях. Ще бъде наистина щастлив и много добре тритван, както се казва на английски, отношение към тяхна страна. Благодаря и лек ден!